и они които ще ражат в резултат от тези гласъци и за изработване на много бързо решение, дадено събитие, дали е интересно или не. Това е система, която покрива площ около 2000 квадратни метра и това е основната задача, по която ние в момента работим, защото до изграждане на тази система също устраняваме и някои дефекти, които бяха се появили в това, което вече е инсталирано в сектора. Това е едното нещо. Другото, разбира се, в което участва в тази анализа на данните, ние имаме огромно количество данни на данни, така че се занимаваме с техния анализ и желая успех в тези предизвикателства. Благодаря за разговора. Това беше доцент Леандър Литов.